Направо преминаваме към следващата тема, която е на английски Mutual Funds. Сега как става. Може би на български най-добре това ще звучи като инвестиционни фондове. Инвестиционни фондове. Понякога ги наричат взаимни фондове. Плана е до края на деня, доколкото можем да свършим темата. Така, първо, една от фундаменталните, значи първо, въведение. Първата основна философска идея изобщо за взаимоспомагателен фонд е свързана с фундаменталната концепция в финансите за диверсификация. Тоест, понеже инвестиционният фонд може да инвестира в 10, 20, 50, често пъти над 100 акции в серия от облигации и други финансови инструменти, се получава или се има сериозна диверсификация, която като цяло намалява общия риск. Втората фундаментална причина за съществуването на фондовете е професионален менеджмент. Основната философска идея е, че когато имате професионален менеджмент, професионалният менеджмент ще се справя далеч по-добре, професионално, отколкото аматьор инвеститор. Третата основна идея при инвестиционните фондове е задаване на необходимата ликвидност. Тоест, когато си инвестирал в жилище и ти трябват парите, не можеш лесно и бързо да продадеш жилището, дори и да можеш, не винаги можеш да вземеш добрата цена. Тук, ако си инвестирал 50 000, можеш да ликвидираш една четвърт, една трета или една десета, т.е. толкова колкото ти е необходимо, често пъти в рамките на същия ден, тъй че на другия ден да си получиш парите, сериозно преимущество. Така, следващата в рамките на първата част, следващата е сравнение с депозитни институции. Т.е. значи това е първа секция и това е втората е сравнение. Първото основно сравнение, и то е най-основното и фундаменталното е, че имате собственост. Тоест, в рамките на взаимоспомагателния фонд или взаимния фонд или инвестиционния фонд, хората, които влагат парите си, не ги влагат под формата на депозит, където има някаква твърда гарантирана възвръщаемост, а ги влагат буквално като акционери и при собствеността се възползват от всичките облаги на печалбите, но и поносят всичките рискове, свързани с загуби. Тоест, втората основна категория е, че поемат и сериозен инвестиционен риск. В рамките на банката, когато депозирате в банка или в друга депозитна институция, там очакванията са, че банката, депозитна институция ще ви върне точно колкото ви обещава, и единствен начин да не ви върне парите, само ако съответната финансова институция изпадне в финансов банкрут или в несъстоятелност. Тук инвеститора си носи рисковете.
Тоест, казано по друг начин, там си в категорията на депозант и институцията носи рисковете, тук си в ролята на инвеститор и се носиш сам всички рискове. Собственост, тя се нарича частична. Частична в смисъла на български предпочитаме да използваме дялова собственост. Така, следващата В – регулиране. В щатите си има специална институция, наречена на английски Securities and Exchange Commission, който е основният регулатор. Той е регулатор и за самите борси, и за самите фондове. Първото основно изискване е за информация. В рамките на информацията се изисква проспект. Тоест, всеки инвестиционен фонд трябва по всяко време да си има свой проспект. Основната идея на проспекта е, че той ще даде кратко, ясно, смислено описание за фонда. Ще каже първо кога е бил основан, какви са целите на фонда, ще каже кои са мениджърите, от колко години са в този фонд, какъв е общият опит на мениджърите и съответно се изисква да се даде и възвръщаемостта на фонда за последната 1, 3, 5 и 10 години, доколкото е имала такава история в фонда. Така, по-нататък, всъщност е и трета част в рамките на проспекта. Другото основно нещо, което е, нека го наречем BVG, нека така го напишем, проспект. В рамките на проспекта минималната сума на участие. Тоест, може ли да участваш с 10 лева, може ли да участваш с 100 или с 1000. Тоест, някои фондове не искат да се играят на дребно и казват минимум сума за участие $1000, примерно, или $100. Тоест, минималната сума е едно от нещата. Втората основна е цел, инвестиционната цел. Дали ще дава доходи, дали ще дава висока доходност, дали ще дава дивиденти, дали ще бъде запазване на главницата, т.е. има си някаква обща инвестиционна цел. Следващият момент е, трябва да бъдат разписани детайли рисковете, които фонда поема. Т.е. инвеститорът би трябвало да може след прочитане на проспекта да получи ясна представа кои и какви рискове поема фонда. Следващото, което трябва да има проспекта, са услугите. Тоест, какви услуги ти дава фонда? Тоест, ще можеш ли да пишеш чек върху своите средства, които имаш вътре, ако има чекови услуги? Могат ли да ти прехвърлят парите директно в банката? Тоест, ликвидираш $5000, ще ги приведат ли директно по банкова сметка или ще ти ги изпратят на чек, могат ли да ги изпратят директно на трето лице, изобщо видове типове услуги, които фонда предлага. И задължително са таксите. Всеки фонд е задължен в рамките на регулирането да разпише ясно и точно какви са таксите, така, дали също така да не заблуждава инвеститорите за това какви са таксите. И всеки инвеститор би трябвало да може след прочитане на проспекта да получи доста реалистична представа за таксите. Нещо повече, ако има някакви промени и реалността показва, че таксите са по-големи, регулаторът изисква проспекта да бъде съответно променен да отрази реалните такси. Така, Г, Д,
Следващата концепция е тривиална, но е основна за инвестиционните фондове. На английски се нарича Net Asset Value. Вие ще ми подскажете на български как се нарича това нещо. Или за колегите, които гледате, на страница 604, третата голяма подточка, оценка на стойност на нетните активи, тъй да бъде. Стойността на нетните активи просто изразява в рамките на текущият ден, в края на приключване на деня, броят на акциите, съответно броят на всички видове инвестиции, умножен по тяхната пазарна цена за деня. Изваждат се всички задължения, ако фонда има някакви задължения. Т.е. изчислява се стойността за деня на целия фонд и след това стойността на деня се разделя на броят дялове или на броят акции, които фонда има, и получавате стойността за един дял или стойността за една акция на фонда в рамките на края на деня. Тази стойност се използва и за разплащане последствие на тези, които си вадят парите от фонда. Примерно, ако кажат, имам 140 дяла, искам да продам 35, по средата на деня няма как да ги продадеш, ще кажат, изчакай, в края на деня ще ти изчислят нетната стойност и след това ще преведат в края на работния ден или на другия работен ден ще преведат средствата. Така, продължаваме все още с първата точка. Те добре ли? Така, следващото е разпределение. Тоест инвестиционния фонд ще има някакви доходи. Първият основен начин е, когато инвестиционният фонд има дивиденти, да ги преразпределя, т.е. всички дивиденти, които получи фонда, фонда автоматично ги дава на своите собственици под формата на дивиденти. Т.е. в деня на разпределение или деклариране на дивидент, ако имаме такъв, често пъти дивидентите могат да се акумулират ден за ден за ден. Тоест, имате примерно вътре 50 акции, днеската акция дава дивидент, утре друга акция дава дивидент, третия ден трета акция дава дивидент. Всеки ден тези дивиденти се акумулират. В края на месеца или в края на тримесечието фонда ще каже, той са всичките дивиденти, които сме акумулирали и ги прехвърлят директно на собствениците на фонда. Поне в рамките на щатите, законодателството казва, ако фонда дава над 90% от дивидентите, те не се облагат на ниво фонд, т.е. фонда не трябва да плаща данъци за тези дивиденти и съответно всеки, който си е получил дивидент, си плаща данък, доход върху дивиденти. Другото е капиталова преоценка, преоценка в смисъл на английски на appreciation. Тоест, когато днес акциите са имали средна стойност 100, утре имат средна стойност 101, имаш покачване на стойността на фонда, съответно в стойността на дяла от 100 на 101. Това е общото покачване, както е абсолютно аналогично на една акция, съответно ако човек иска, може да си продаде дела и да си извлече по-големият доход. Нищо съществено тук. Така, по-нататъчната подточка е класификация.
Класификацията започва най-напред с фондове за акции. Аз малко по-нататък ще ги разглеждам в много по-сериозни детайли. Следващата, значи нека ги разпишем на английски. Ви искате ли да ви ги разписвам или поне да ги споменавам на английски? Да. Много е важно, нали? Добре, значи води се или сток, или съответно се наричат equity. И съответно думичката ще е fund. Значи, fund има на английски значение на средство, разплащателно средство, както на български думата средство, но fund има значение и на фонд. Смисъла на фонд тук е съвкупност от множество средства, всичките, които се управляват на едно място. Значи имате stock funds или equity funds. Втората категория за облигации. Те се наричат bond funds. И последната категория се нарича, аз ги споменавах, money market fund на английски, което е идентично с money market mutual fund. На български как го наричахме най-добре? Имаме ли такъв еквивалент на български за момента в България? Значи money market mutual fund, това е за фонд за парични инструменти. Тоест аз в момента си още правя кратък обзор на нещата и после ще почна да дам малко повече детайли за всяко едно от тях. Следващата категория е менеджмент. Менеджмент. Така. На английски те се наричат и са известни като Portfolio Managers. Portfolio Manager. И понякога са просто се наричат Fund Manager. И двете се използват еднакво, няма предпочитан термин. В рамките на менеджмент винаги има някакви такси, които менеджмента трябва да съхрани. Менеджерите, знаете, поне на Запада изкарват страхотни пари. Значи на английски се наричат management fees, значи управленски такси. Обикновено управленските такси варират поне на Запада, поне в Америка, приблизително между 1-2%. Нека го кажем, че на око 90% от фондовете взимат средно 1-2% от нетната стойност на фонда. Тоест, ако ти управляват 1000 лева, 1% ще вземат 10. Тоест, това са и разходи, които съответно занижават крайната доходност на инвеститора. Тоест, при условие, че примерно фонда изкара 10% доходност и таксите са 2%, за тебе, със съответния инвеститор, доходността е 10-2% или 8%. Така, освен тези, има и други разходи. Другите разходи са в категорията на английски record keeping, което на български може би ще го преведем като деловодство или счетоводство, т.е. счетоводни разходи. Имаш 2300 човека, трябва да имаш счетоводители, които да смятат, да изчисляват кой колко получава, кой кога колко е внесъл, кога колко е изнесъл,
трябва да има някакво общо счетоводство. Обикновено счетоводителите на фондовете също така изкарват добри пари и съответно за тях също има някакви разходи. И другото се наричат на английски clerical fees или clerical expenses. Това са свързани с чиновниците. Какви са чиновниците? Секретарка. Шефа ще има секретарка, тя трябва да получи някаква заплата. Евентуално фонда поддържа уебсайт, трябва да си плати за него. Евентуално фонда ще има, евентуално дори маркетингови разходи, трябва да си направи брошура и така нататък. Това са всичките този тип чиновнически разходи. Идва от английската думичка clerk, което означава чиновник. И последната сериозна точка е маркетинг. Една от основните характеристики на фондовете на Запад, а вече и при нас, е, че фондовия менеджер взема 1-2% от всичките средства, които той набере. Тоест, дали той ще изгуби 5% или ще направи 20%, за него няма съществено значение. Важен е колко неговия фонд е голям. При тези обстоятелства се оказва, че стимулът е да се набират повече клиенти. И това води до фундаменталната насока на менеджерите не толкова да си управляват фонда и да изкарват огромни възвръщаемости, колкото да правят огромен маркетинг с цел да набират средствата на случай с инвеститорите. Тоест, оказва се, че менеджер А може да е по-кадърен от менеджер Б, но ако менеджер Б има 10 пъти по-голям фонд, възможно е неговата заплата да е 3, 5 или 10 пъти по-голяма от менеджер А. При тези обстоятелства реакцията на менеджера каква ще бъде? Хей, ако моя фонд се удвои, моята заплата на око също ще се удвои. И менеджера вместо да се занимава с бизнеса да управлява така както трябва и да изкара 10% възвръщаемост, той тръгва да ходи по медии, по списания, вестници, насам нататък, буквално да си рекламира фонда. Тоест, целият фокус на менеджмента всъщност се извръщава от професионалното управляване на средства в професионален маркетинг за набиране на средства, особено характерно за Америка през последните, да кажем, 15-ти години. За България не знам, вие ще ми кажете дали вече маркетинга започва да доминира. Тоест, тенденцията за последните 15 години в Америка е, че маркетингът вече тотално доминира концентрацията върху управляване на средства. Това, разбира се, е класическо пазарно изкривяване, свързано с стимулите на менеджмента и с метода и механизма на определяне на тяхното заплащане, но при условие, че такава е реалността, съответно така се оформят и стимулите и съответно трябва да се разбира това нещо. Често пъти менеджерите на фондовете са по-загрижени с това колко ще бъде лъскава корицата на проспекта, колко добре ще изглежда, ще бъде ли впечатляваща, колко ефективна е рекламата им по телевизията, колко пъти се пуска рекламата и така нататък. За съжаление, нали, натам отива индустрията и все още индустрията е на това ниво. Така, сега приключваме първа секция, преминаваме към втора, която е съвсем кратка. Втора секция се нарича Load срещу No Load Funds. Значи, load представлява бремето или таксата, която трябва да се плати на
този, който продава фонда. Често пъти тая такса варира от 3 до 8,5, но за някои фондове може да достигне 10%. Тук трябва да разбирате нещо съвсем просто. Ти вкарваш $1000 във фонда, ако е 10% тая първоначална такса на този, който ти е продал фонда, при тези обстоятелства те ти взимат 10%, т.е. ти започваш от 900 нагоре. Ти си вкарал 1000, но реално за тебе работят 900. Ако фонда изкара 5%, на око си 950. До година изкарва още 5%, на око си 1000. Т.е. ако фонда ти даде два пъти по 5%, ти ще си едва ли не на нулата с нулева възвръщаемост. Третата година, ако фонда изкара примерно 10%, ти вече си на око приблизително 1100, реално ти ще си получил 10% за целите 3 години, тъй щото първоначално си изгубил 10%. Тоест, за 3 години фонда ти е заработил 20, но като си извадиш първоначалната такса от 10%, реално са ти останали 10. Огромно бреме, особено когато е сравнително голямо. И се оказва, че поне на ранните етапи на историята на фондовете преобладават така наречените load фондове. На български как ги наричаме такива, при които има комисиона за продажба? На български? Ние въобще няма такива. Как? Не. Сега, не че ги нямаме. В смисъл, фонда винаги съществува. Винаги, когато ти го продаде, той или те удря с такса за продажба, или не те удря. Едно от двете. Вторият вариант е no load. При no load няма такса за продажба. Тоест, този, който ти продава, по някакъв друг начин ще си вземе някакъв приход, но той ще бъде от фонда. Фонда като цяло по някакъв начин ще си намери да си компенсира съответния човек. Тоест, това, което казвате, не е вярно, защото не е възможно да не бъде така. Или едното със сигурност е вярно, или другото със сигурност е вярно. Трета алтернатива е невъзможна да има логически. А таксата за обратно изкупуване всъщност пада? Значи, добре, нека да го направим, няма го в учебника. Не знам дали е това, сега ще обясна как е и ти ще ми кажеш дали е това. Има се това, което се нарича на английски front load. Front load означава, че таксата, която се плаща за човекът, който ти продава фонда, се плаща в началото, тогава, когато той ти продаде. Тоест, ти му даваш 1000, той взима 3%, той взима 30 джоба си, 970 да почват да работят за тебе. Втория вариант е front-load, как беше? Back-end или back-load. Тоест, той ти е продал за 1000. Следващия момент той е направил 1100, 1200, 1300, 1400. В края на четвърта година е 1400. Когато си извадиш парите от фонда, 1400, той ще си получи 3% върху 1400. Но тук говорим само за едно нещо. Тук говорим за комисиона за продажба. Фонда отделно може да каже, ама щом ще продаваш, ще те ударим още 1%. Значи в България, той, което съм гледал и на мен ми даваха нека тук малко отклонение, да гледам за фонда доверие. Фонда доверие, след като му видях таксите, се оказа тотален кожодер. Голямо доверие. Феноменално доверие. 2-3-4% в началото, 2% в края, управленски такси от 3-4%, когато, и после естествено там има някакви други истории, и го смятаме, когато фонда изкара 14% брутна възвръщаемост, което по принцип е много добре, отчитайки да кажем 200 години история на американските пазари или да кажем 200 години на британските пазари, от тия 14% ти получаваш реално само 8. Тогава възниква въпроса, ако фонда изкара 5%, ти колко получаваш?
Отговор се казва, че получаваш една кръгла нула. Естествено, нали, сега при текущите обстоятелства, ами ако фонда изкара минус 40%, както примерно сега нашата борса е паднала с 40% от ноември насам, предполагам повечето знаете, борсата не се срива и то много мощно, т.е. имахме много голям балон, балона се срива, индексът беше 1900 и колко? И 50, сега е паднало до 1100 и нещо, днеска го гледах, беше 1200. Значи 40% ако падне борсата, то означава, че ти си назад 40% от доходност, с такси, с това, с онова, изгубил си набързо половината, изгубил си половината от парите си. Тоест, той, което ми направи впечатление, гледайки таксите на доверие, че те са на око двойни спрямо американските. В крайна сметка, нали, американците казват 1-2%, но в крайна сметка те удрят с 3. Тук те карат 3-4%, но в крайна сметка те удрят с 5-6. За съжаление, нали, е така. Така че front load, back load, ти сега питаше за какво, за продажба, такса, какво беше това? Такса обратно изкупуване. Значи, такса обратно изкупуване, въпросът е дали фонда ти е удря или тя отива директно в джоба на това, който ти я продава. Значи, когато имате no load фонд, т.е. няма такса за продажба, това означава, че фонда се грижи по някакъв друг начин за продажбата. В стандартния случай, фонда ще си даде на 20 или 30 брокера да продават техния фонд. И брокера ще каже, тук има страхотен фонд, това и това, разбира се, ще направи някаква огромна продажба, като вкараш 10 000 лева във фонда и съответният, нали, брокер ще вземе набързо 500, нали, 5% са, нали, от 10 000, 500 кинта. Нали. Народът се работи цял месец за тия 500 лева, той ти ги взима, защото само ти е прекарал парите във фонда, още няма никаква доходност. И ти започваш между 10 000 от 9500. Така че каква е тая такса, всеки трябва да внимава. Нали. За фондовете специално това е най-важното. Опита в Америка показва, че фондовете са гениално изобретателни в способността си да удрят малки таксички от тук и от там, да ги укриват, да не ги споменават, да ги казват, че са минимални и да взимат много наброй дребни таксички, 0,2% тук, 0,3% там, хеда, ама ти като сложиш 7-8 и изведнъж се огадат, примерно, че ти взимат 2-3%. Ако фонда ти изкара 3% доходност, ти си вече на нулата. Естествено, оказва се, че беше по-добре, просто си бях сложил в банка или нещо друго да си направил с парите. Така, следващата, това беше съвсем кратка точка, е трета точка. Тя е open end. Е едната алтернатива. Другата алтернатива се нарича close end. На английски. Значи пак ще трябва да ми показвате как е на български. Не съм запознат с българската практика. Open end означава, че... нека почнем с close end. Close end означава, че фонда набира конкретна сума в началото, примерно всеки дял струва 100 долара, емитира примерно 1 милион дяла по 100, 100 милиона, и тези 100 милиона той ги разпродава. След като ги разпродаде на инвеститорите, той използва тези 100 милиона и ги инвестира от другата страна. В следващия момент не може фонда да ти ги изкупи. Ти не можеш да поискаш от фонда да ти изкупи твоите дялове. Тоест, единственият начин да реализираш своите дялове обратно е да го продадеш на друг човек или фонда да стане търгуем на някаква борса. Примерно щатите имате стотици, може би вече и хиляди такива фондове, closed end, които се търгуват директно на борсата. И всеки един момент си имат някаква стойност. При open end, ако има допълнително търсене на акции, фонда емитира нови акции, като набере още 100 000, то отива и с тези 100 000 купува нови акции. Ако има той, което се нарича обратно изкупуване, т.е. ти ги даваш, на английски се нарича redemption.
Значи, редемшън е процеса, при който инвеститора си изважда парите от фонда. Тоест, той си връща дяловете на фонда, фонда му връща заработените средства към нетната стойност на фонда към деня. И ако примерно кажа, хей, искам да си получа текущата стойност, фонда казва 10 000, фонда обикновено ще има някаква минимална ликвидност, но ако се наложи, фонда ще разпродаде акции, облигации или изобщо каквото има в него и ще ти върне парите. Тоест, в този случай ти не можеш да накараш фонда да ти изкупи обратно дяловете и ако се наложи да разпродава, само трето лице може да намериш, което да ти ги изкупи, а в този случай фонда ще имитира допълнително нови и съответно ще изкупува и съответно ще купува и продава допълнително инвестиции да се адаптира. Разбира се, фондовете винаги държат 1-2 до 3% от средствата си в кеш, на личен брой, така че когато някой каже дай ми парите, те автоматично имат, нали, кеш пари в брой, с които да му ги върна. И това е една от основните разлики. Някой в България да знае кои от двата доминират в щатите и двата са еднакво разпространени. България кои доминират? Ами опонент. Опонент. Тоест, ако сега... Тоест, аз си давам буквално парите на фонда и фонда ги взема и съответно инвестира там, в който инвестира. БТК или знам ли какво. Значи, предимно, а имаме ли в България closed end? Не знам. Ами, в щатите съществуват, нали? Идеята е тук да се запознаете как оперират в света. Така, да видим какво друго остана по тая тема. Значи, при closed end има известна разлика. Значи, closed end, като всеки един фонд, ще има тази net asset value, която вече споменах. Значи, ще има net asset value. И примерно, инвестирал първоначално, всеки дял е струвал 100, с течение на 2-3 години, нетната му стойност в момента достига 150, примерно стойност. При условие, че достига 150 стойност, може да се окаже така, че следствие на твърде голямо купуване, купувачите да вдигнат цената до 160, т.е. да се продава на 10 единици над нетната стойност на фонда. Често пъти може да има голямо продаване и да се продава под. Примерче, което давам, което аз следа, не знам ти дали го имаш, се нарича CEF. CEF звучи за Central Fund of Canada, който инвестира основно в злато и в сребро. На около 50% злато, на около 50% сребро, нали сега варират малко дяловете, но няма нищо друго и то е точно в категорията Closed-End Fund. Може да се окаже, че когато, значи те си, всеки ден те знаят, ние имаме 1 милион унции злато, 5 милиона унции сребро, стоеността на фонда се изчислява гениално просто. Определя се единствено от борсовата цена на златото и от текущата борсова цена на среброто. Аритметиката е ултраелементарна, но CEF, като отидете го чукнете на компютъра, се търгува като най-обикновена акция. То даже се нарича, той, което споменавах вчера, ETF, то е Exchange Traded Fund. Exchange Traded Fund, което ви дава някаква смесица между злато и сребро. Идеята е, че примерно средната стойност може да е 40 изчислена, но да се продава за 45, т.е. плащаш 5 премия. Но може да дойде определени моменти, в които да се продава за 35 и да се продава на дисконт. Т.е. често пъти, когато купувате closed end fund, т.е. сорт, трябва да внимавате или поне да съобразите дали го купувате на премия, или го купувате на дисконт. Идеята е, че когато имате някаква стоеност, това е на net asset value, често пъти цената на closed end fund ще варира. И ако го купите във високата точка, може да се наложи, че трябва да чакате година или две, за да се изравни и да дойде нетната стоеност да се изравни. Тоест, често пъти ще имате по-големи флуктуации на самия closed end fund, отколкото на активите, в които той е инвестирал. И това е особеност, която трябва да се внимава, когато правите подобен сорт инвестиция.
Така, с това приключва и тая точка. Тя беше трета точка, така ли? Да. Трета точка, open end срещу closed end. Дай малко почивка. С четвърта точка. И четвърта точка е категории. О, леле, добре, на английски. Като сега забележете, категориите са единствено и само за фондове за акции. За акции. Сега, тук те са дали в учебника на око 8 и аз евентуално ще кажа още няколко, които спадат към една от тях. Първата категория е, значи, едно, growth. Как ги наричат тези фондове на български език? Фонд за растеж ли? Значи, основната цел на фонда тук е да даде растеж. Предимно и основно растеж на главницата. Тоест, тук целта не е да се изкарат огромни дивиденти, тук целта е да може цените на акциите, в които се инвестира, да се качват. При тези обстоятелства ще се търсят сравнително млади, сравнително незрели компании, които имат потенциал за огромен растеж. При тези обстоятелства, когато е млада и не е зряла и не е стабилна и установена, рискът естествено е по-голям и при тези обстоятелства очакваната възвръщаемост е по-голяма. Примерно, това би било в рамките на ранната зора на технологиите, на технологичния, примерно да си инвестирал 90-та или 93-та година в Microsoft или да си инвестирал на ранните години в Dell. Сега вече Microsoft и Dell определено са зрели компании. Ако търсите в момента growth, това ще бъде примерно Google. Това е. Така, да видим какво друго има. Второ. Capital appreciation. Значи, тук дефиницията е още по-агресивни от тези. Значи, тези са съвсем млади, с огромен потенциал за растеж и съответно да видим къде са. Има си специално име на английски, нарича се Aggressive Growth. Значи, докато тези са growth и ще ви дават голям растеж, тези са агресив growth. Те са още по-агресивни, още по-млади, може би съвсем. И съответно, шансът е за още по-високи възвръщаемости. И разбира се, в финансите, фундаменталният принцип на портфейлната теория, по-голямата очаквана възвръщаемост е свързана с още по-голям риск. Третата категория се нарича Growth and Income. Growth and Income. В случая става въпрос от една страна комбинация от Growth, които ще ви дават много добър ръст на цените. От друга страна ще има някакъв инкъм. Този инкъм ще бъде примерно от акции, които имат особено голям дивиденд. Тези акции с особено голям дивиденд ще дадат и някаква по-висока доза стабилност на портфейла. Тоест половината от портфейла ще има по-голямо плаване, нарича се на английски volatility, другата половина ще има сравнително голям доход. И това представлява някаква идея като баланс. Баланс между двете. Четвъртата категория е International and Global. International в случая се подразбира
специфично за Америка, за американските пазари, че са инвестирани в чужди акции. Тоест, international се подразбира за неамерикански акции, но това е от гледната точка на американците. От гледна точка на българите, international се подразбира в небългарски акции. Global ще се подразбира, че освен чужди, имаш и някакъв дял от своите националните. Тоест, Global ще включва примерно 80% чужди и 20% американски. За нас, българите, Global ще се подразбира да включва примерно 80% чужди, примерно 20% американски, 30% да кажем европейски, не български, 30% примерно азиатски и 20% нашински, български. Значи, това е разликата. Global включва и съответните национални, international чужди, без да включва националните. Така, при тези, нека го споменем съвсем накратко, има и присъства така наречения, освен всички други рискове, присъства и така наречения валутен риск. Тоест, естествено, като си инвестирал, дали ще са азиатски, в йени, или в, примерно, Хонг-Конг долари, или в щатите в долари, възвръщаемостта ти зависи не само от риска на целия пазар, или, примерно, дори да са държавни американски облигации, с де-факто нулев риск, инвестициите, щом са международни или глобални, винаги подлежат и на допълнителен валутен риск. Сега, примерно, може да се каже обратното. В момента Питър Шиф, колегата знае, е правил основно International, който е в Америка. Той прави само чужди и идеята е, че според него той инвестира в чуждите, защото той вижда, че американският долар е слаб и всъщност той възприема, че американците, инвестиращи в Америка, поемат валутен риск на своята собствена валута, както всички знаете, долара пада, и затова той иска да инвестира в чужди акции и съответно облигации в чужди валути, така че да избегне валутния риск на долара си. Разбира се, абсолютно също важи и за нас. Всички нашинци инвестират в българската борса, но ако валутния борт се срине, то означава, че дали се направи 20-30-40% доходност в лева, като те девалвира лева, автоматично означава, че в твърда валута портфейлът се обезценил. Тоест, някакъв смисъл, разбира се, за произволен портфейл имате съответния валутен риск, свързан с това, че националната валута, в която е деноминиран съответния портфейл, ще се издани, ще се обезцени спрямо останали валути. Така, пет. Internet funds. Сега, разбира се, интернет фондовете изглеждат адски смешни. Сега е 2008 година, но тогава, когато е писан учебника, 2001 година е издаден, 2000 година е писан, в условията на интернет балона, най-ултрамодерното по това време, и аз съм инвестирал в този период, са инвестициите в интернет акции. И идеята е се съща. Вместо да търсиш 2, 3, 10 най-добри интернет акции, инвестираш си в фонда и фонда, фондовия менеджер, професионалист, ти подбира по негова преценка за интернета. Така, следващата категория, шеста категория, е specialty. Specialty означава специализиран фонд. Пример за специализиран фонд е именно интернет. Интернетът, който е пета част, е частен случай, един частен случай на специализиращ. Друг конкретен частен случай, който беше ултра популярен в края на 90-те години, беше tech или technology.
технологичен. Трети специализиращ, който беше популярен последните две години, особено в Real Estate бума, беше така наречения Financials, за финансови. Взимат всичките финансови основни компании, които в условията на този кредитен балон 2004-та, 5-та, особено 6-та година, те се раздуваха включително до 2007-та година, беше ултрамодерно и популярно да специализираш в финансови. Сега през цялото време се говори в условията на 125 долара на барел, се говори за специализиране на Energy. Тоест, енергийни. Енергийните, нали, ще са в компании, които, нали, съответно произвеждат нефт, природен газ или някакъв друг. Сега, което през цялото време слушам, може би възможно най-популярното на Wall Street към днешна дата, т.е. последните няколко месеца, е така наречения Alternative Energy. Тоест, както каза колежката, това е супер модерно. Да те покажем ли на камерата? Не я показвай. Супер модерно са алтернативните енергии. А може ли да дадеш някакъв пример, без да те показваме на камерата? Тези семена, посеви, които правят за екологични горива. Примерно, посеви за екологично, но те нямат това предвид. Те нямат това предвид. Те имат. Електроенергия от тези въртящи се. Електроенергия от тези въртящите. Той го наричаме енергия от вятъра. Вятърна енергия, т.е. трансформира вятърната енергия в електроенергия. Другото, което е ултрапопулярно, то разбира се е било от векове насам, е водна енергия, трансформиране на водна в електро, ние ги наричаме водоцентрали. Сега, ултрапопулярно, модернистично, което в момента са най-големите разработки, с най-големия потенциал са енергията на океана. В океана имате огромни водни движения и съответно свързани с движение на приливи и на отливи или отдолу на дъното движение, да успееш да уловиш тая енергия и естествено да я предадеш по, нали, като електроенергия. И има десетки различни алтернативни енергии. Тоест, момента, в който си алтернативна енергия, е супер хот, нали? Ултрамодерно. Най-модерната. Разбира се, сега има една голяма обща категория, на английски се нарича commodities. Особено популярно, цените на commodities излитат и всичко е особено добро. Сега много модерна се оказва в категорията на commodities, на стоки, се оказват селскостопански стоки. Излетя цената на захарта неотдавна. Последните 3 месеца се говори само за ориз. Цената на ориза се удвои буквално за 4 месеца. Разбира се, кафе. Китайците вече почват и кафе да пият по-активно. Тоест, при тези обстоятелства селскостопанските са с най-голям ръст, може би след цената на нефта. Всичките те представляват конкретни, специфични примери за specialty. Така, следващата категория 7 са индексни. Индексен фонд означава, че съответният фонд ще опита и ще репликира доходността на някакъв конкретен индекс. Примерно, индекса BG40, някакъв западен мощък вземе да репликира BG40 и съответно да дава съответната възвръщаемост. Разбира се, най-популярният сред всички индекси е Dow Jones и съответно не представлява никакъв проблем. Имаш 30 акции да направиш малък или колосален фонд, който да има съответните тегла и да репликира възвръщаемостта на Dow Jones. Също модерно да се репликира S&P 500. В момента се оказва, че 500 поддръжката е малко голяма, затова предпочитанията да се репликира S&P 100. Изимаш 100 компании, които статистически и иконометрично имат най-високата корелация с целия S&P. Има се съответно
статистически техники, с които като го вземеш 500-те и казваш, дай ми 100-те, които най-добре корелират, дават максимална корелация със самия индекс S&P. Дават ги, изплюват ги и ти съответно използваш само тях. Тоест, когато купуваш и продаваш 100, репликацията на 100 акции е много по-ефтина. Разбира се, имате индекси вече, ако искате на FTSE, което е британския, Financial Times, Stock Index, имате съответно на Hang Seng, което е на хонконгския индекс, имате съответно на шанхайския, изобщо за, имате съответно за Nikkei, т.е. имате всевъзможни индекси фондове. Докато имате някакъв индекс, автоматично може да направите фонд, който да репликира неговата възможност. Идеята при индексните фондове е да даде изключително ниски разходи по поддръжка. Тоест няма разходи за анализ, няма разходи за ресърч, буквално компютър или машина или не особено грамотен човек може да го управлява. Примерно за подобен индекс, той е смесен, той е в категорията също така на Specialty, беше който ви дадох преди малко, CEF, Central Fund of Canada, който има злато, сребро и няма нищо активно в цялата работа, просто държи златото и среброто на склад, съответната баня, съответно го съхраняваш, бължа отчетност и нищо активно не става, но получаваш някакъв индекс, който е претеглен между цената на златото и среброто. Така, при индексите има малко транзакции. Тоест, веднъж като купиш и репликираш Dow Jones, нищо не купуваш, нищо не продаваш. Минимизира транзакциите. Минимизира разходите. Минимизира анализ и всякакъв сорт поддръжка. Разбира се, минимизира и управленските разходи. 8 се нарича на английски multi-fund или multi-fund, зависимост дали го произнасяте на британски или на американски. Това просто представлява фонд от фондове. Фонд от фондове означава, че то конкретен фонд, единственото нещо, което прави, купува от 5, 10 или от 50 други фонда. Идеята е, че ако един фонд ви дава добра диверсификация, да вземеш от 10 различни, сравнително не свързани фонда, ще веде още по-добра диверсификация. Той ще вкара примерно 30% в акции. 10 американски, 10 европейски, 10 азиатски. 40% примерно ще вкара в облигации. Облигациите ще ви дадат прилична стабилност. Облигациите ще са евентуално в различни валути. И накрая ще ви дадат примерно 40% в каморите, стоки. Ще бъдат примерно 10% сладкостопански, 10% да кажем енергийни, 10% ценни метали и така нататък. Примерно 10% нали, цветни метали и други метали, черни метали. Така, основното предимство на този фонд от фондовете е огромният потенциал за диверсификация. Централният проблем тук са големите разходи. Веднъж плащаш за управленските разходи на менеджмента, ако имаш 10 фонда, и втори път плащаш управленски разходи за фонда от фондове. Т.е. плащаш двойни разходи по фондовете. По управленските фондове. Така. И с това приключахме 4. Продължаваме 5. Така, 5 е свързано с облигации. Облигации. Така, облигациите биват тук няколко неща. Аз ги виждам 5-6. Значи, първата голяма категория се наричат income.
Тоест, фонд, който инвестира в облигации и основната идея е да ви дава стабилен доход. Значи основната идея е стабилността, основната идея е текущ доход. Примерно, поне в стари времена, когато валутите са били по-стабилни, инвестираш голяма част от пенсионните си средства в такъв облигационен доход и като си пенсионер, само събираш дивиденти и се храниш от дивидентите и същото време нямаш сериозни притеснения, че фондът ти ще изгърми, ще изгуби голяма част от главницата. Голяма част от тези ще изгубят, имат нищожен риск от изгубване на главницата. Така, те ще имат ДЦК, държавни ценни книжа, и голям процент от тях ще бъдат държавни ценни книжа. Разбира се, те ще имат и корпоративни. Разбира се, при корпоративните доходността е осезаемо по-висока и процентите са по-високи, но там съответно си имате риск от просрочие или от неплащане. И в рамките на щатите имате и някои други федерални, Fannie Mae и Freddie Mac. Тук ги нямаме подобни еквиваленти в България, няма да ги разглеждаме. Втората основна категория при облигациите, поне в рамките на Америка, за България просто не мога да ви кажа конкретното законодателство, но са свързани с необлагаеми облигации. Всъщност, тук говорим за необлагаемия дивиденд или необлагаемата доход от облигации. В Америка законодателството е такова, че ако имате общински, на английски става municipal, облигации, дохода или дивидента по общинските е необлагаем. Тук нишата пазарната е хора с голяма данъчна ставка, които първо плащат 30% или 50%, обикновено предпочитат този тип фондове, така че те не трябва да плащат данъци върху съответните дивиденти. Така, третата категория са високодоходни, които на английски по-добре се знаят като, напиша наново, junk. Значи, наречени са high yield bonds или съответно junk bonds. Това са компании, които имат са високо рискови, има голям риск от просрочие и изобщо да не се изплати цялата главница. И съответно те може да имат по-голяма доходност. По времената на Майкъл Милкен, който разработва тия фондове, после предлага такива фондове, после съответно емитира подобни junk bonds, т.е. участва като investment banker, като инвестиционен банкер в емисията, те може да имат 15, 20, дори до 25% доходност, с надеждата, че в крайна сметка ще си ги получиш. Особено популярни 70-те и след това, особено в 80-те години, които съответно то успява да пробутва на SNL-ите, ако си спомнете от вчера, и съответно когато тези junk bonds почват да гърмат мощно и SNL-ите започват да гърмат мощно. Така, дефиницията, която дават за high yield или за junk, по дефиниция тези, които имат официален кредитен рейтинг от или под BBB надолу. Да видим, от или под. Значи това е под по Moody's. Под по Moody's. За значи под по Standard & Poor's и BAA за Moody's. BAA за
Moody's, а това е за S&P. Това е строгата, официална, техническата дефиниция за junk. Значи, ако трябва тук да направя малка отметка, едните се наричат на английски investment grade bonds. Investment grade са тези, които имат официален рейтинг над съответно единия или другия, а другия вариант е да се наричат high yield или junk, а понякога се наричат просто официалния термин non-investment grade. Но non-investment grade много рядко се използва на практика, обикновено се използва junk или high yield. Предпочитат се в Америка винаги евфемизмите. High yield най-добре. Така, следващите са аналогично на акциите. International and Global. International обикновено са чужди, в чужда валута. Може да са чужди корпоративни, може да са и съответно държавни. Тук характерното е, което вече споменах до сега. Освен всички други типове рискове, които са свързани с типично с облигациите, тук имате и допълнителният валутен риск. И последната категория е по матуритет. Значи на български пак го разпишем. Падеж. Водят се обикновено дългосрочни. Дългосрочните имат различни дефиниции, но най-честата... Значи тук говорим за конвенция. Няма закон, който да казва по дефиниция, що е. И затова конвенцията е 10+, т.е. над 10 години. Следващата е средносрочна. Дългосрочна се нарича, нека ги видим, long term, средносрочна е intermediate, и intermediate се води 5 до 10. Разбира се, тук основната идея е колкото е по-голям матуритета, т.е. по-дълъг матуритета, толкова лихвеният риск е по-голям. Колкото е по-къс матуритета, примерно 3 или 6 месеца, толкова лихвеният риск е по-малък. Това е основната характеристика. Тези, които очакват, че лихвите ще падат, трябва да вземат максимално дългосрочни. Тези, които очакват, че лихвите ще се качват, трябва да вземат направо краткосрочни. Дори да не инвестират в средносрочни. Така, и с това приключва пета част. Колко време имаме? 23. О, имаме. Значи продължаваме 6. Работи. 6. Води се размер и растеж. Значи на български може би най-добре ще стане тенденции. Основният принцип при тенденциите на фондовете е гениално прост. Инвеститорите са като овцете. След като тръгне пазара да расте, примерно, пазара за акции тръгва. Тръгва да расте 82-а. Расте. 10 години расте. Те все още не влизат в този пазар.
Като го видят вече 14-15 години е растял, 94-та, 5-та, 6-та година, забележете, той е растнал от 82-та, едва тогава инвеститорите 95-та, 6-та година започват да влизат масово в пазара, съответно за акции, и при тези обстоятелства започват те самите да движат пазара нагоре, едва ли не те влизат в пазара в последната пета или последната четвъртинка от целия период. След като пазара почва да се слива, по правило те не излизат, докато пазара не се срине и удари тоталното дъно. Често пъти те могат да стоят години наред, примерно технологичния пазар, от 2000 до 2002 година се срина, на NASDAQ падна от 5000 до колко, 1500 ли достигна? Да. На око 1500 падна на око тройно, повече от тройно, изгуби повече от 2/3 от стойността си и едва в дъното масата излезе и избяга от тези наречени NASDAQ индекс или от технологичните. Някак си така се оказва, че стават инвестициите. Абсолютна аналогия е с тези така наречените bond funds. Началото на 70-те години, нали, с скачване на лихвите, чак вече към края хората започват нали, да инвестират и когато вече пък виждат, че сами сега вижте какво става. 70-те години лихвите се качват. Най-накрая на периода, когато bond funds, примерно дават доходност 15 или 20%, междувременно те са падали, в този период, когато е най-доходно да се инвестира в облигации, т.е. примерно 79-80-та година, ти вече почваш 12-15-20% възвръщаемост, тогава народа масово излиза от тези фондове. Тогава всъщност се оказва и най-доходоносно. Аналогично през 70-те години имате така наречения commodity bonds, т.е. всички примерно стоки, мед, цинк, стомана, всички селскостопански, нефт, енергийни и т.н. растат. В началото на 70-те години няма никакъв инвеститор, който да инвестира в тях. След като инвеститорите вече виждат 10 години, че те са растели много здраво, едва тогава те започват да навлизат буквално в последните една-две години на бума и те, разбира се, навлизат основно през и чрез фондовете. Тоест, фондовете отразяват с огромно закъснение, обикновено от 5-10 години, реакцията на инвеститорите. И така е винаги в историята. Така, да видим тук какво става на въпрос. Тук може да си видите в рамките на 23.3, страница 614, какъв е бил растежа, stock funds, bond funds. Виждате, 78-80-та година, минимални суми, виждате 95-та и 99-та вече колосални суми. А ти искаш да го таковаш? Ето, айде. Тук виждате съвсем малко 78-та, 85-та мъничко повече, 90-та, 95-та. Забележете огромния ръст от 95-та до 99-та. Тоест, хората наливат парите във възможно най-лошият момент. Основно пари влизат 98-та, 99-та и 2000-та година. И от 2000-та година вече идват колосалните сривове на борсите. Тоест, едва когато вече борсата е раздута, балона е безумен, едва тогава народа налива колосалните пари и следващия момент се срива и ги губят. Това си е такъв общ природен закон, нещо повече, логически и математически не е възможно да бъде другояче. Средният човек не гледа 5-10 години напред в бъдещето, средният човек по правило гледа 5-10 години назад във времето и след като той вижда, че цените на жилищата са качвали, продължават да се качват вече 7-8-10 години, и чак тогава той решава, че цените на жилищата те първа ще продължават да се качват до безкрай и че той ще забогатее от тях.
Разбира се, чисто логически, финансово и математически това е невъзможно, защото когато влезат и пос... Всичко си има край. Всичко първо си има край, но когато влезат и последните хора на пазара, кой от тук нататък ще идва да купува, за да движи цените нагоре? Говорихме, англичаните ще идват, да, ама англичаните вече не само не идват, ами и продават. Гърците ще идват, ами те дойдоха, купиха, спряха да купуват. Сега надеждата е украинци, какви бяха? Молдовци, разни бивши руснаци. Е да, ама могат ли те да движат целият пазар за недвижими имоти у нас в България? Тоест, след като българите масово купиха, вече няма кой да купува да движи цените нагоре. Вече останаха всичките англичани, гърци, западняци и нашенци, които са купили по 3-4-5 жилища, сега да продават. Е, сега дали ще се спука една година по-рано, или тая година, или една година по-късно, няма значение. Идеята е, че когато се оформят тези фондове и тези фондове се раздуят, т.е. когато масата влезе в тях, малко след това по правило се сриват. В смисъл, винаги така е било в историята. Така, да видим какво друго интересно. Друго интересно всъщност, ето това е по-интересна графика. Тук погледнете на учебника, страницата е 615, 23-4 би трябвало да може да си я видите, но тя е просто много интересна. 85-та, 6-та, 7-та, 8-та, 9-та до 90-та година. И извиждате как 91-та, 2-та, 3-та, 4-та до 98-та как тръгва експоненциално. Тоест, хората почват да вкарват парите експоненциално след като вече са наблюдавали. И когато вече настъпи максимума на вливане на парите, значи ние знаем 2000 година, март месец, борсата се срива. Просто винаги така върват пазарите. Значи тук естествено 99-та и 2000-та, ако имаме, ще имаме още по-високи, ще бъдат клетките. Е, малко след това, по правило се сриват. Значи една от основните характеристики е, че винаги и всякога хората реагират с 5 до 10 минути закъснение. Накрая вече, когато дойде масата или тълпата, започва горе-долу да се сриват. Седма точка са перформанс. Тук не искам да я разработвам, доста по-сложна е темата, чисто иконометрично. Основното, от което зависи доходността на един фонд, е общата макроикономика. Няма абсолютно никакво съмнение, че макрото е решаващият фактор. Вторият решаващ фактор след макрото е самият пазар. Пазар за акции. Или съответно пазар за облигации. Пазар за облигации се движи основно и предимно от лихвите. Значи, пазара за акции, нали сега, какъвто и да е фонд, инвестирал в български акции, колкото и да е гениален менеджер, ако нашия пазар, основният индекс е паднал с 40%, няма начин фонда да не носи 20-30% загуби от това, което е инвестирал в съответните акции. Третия основен фактор е, разбира се, сектора. Пазара за акции в Америка може да върви болезнено надолу, но енергийният сектор върви нагоре. Всички други фондове могат да се сриват, но енергийните фондове се представят много добре. Така че, особено важно, често пъти в противоположност на пазара, често пъти в противоположност на макрото, сектора често пъти се оказва решаващ. Примерно, колкото по-зле е икономиката, толкова по-добре се развива сектора за злато и сребро, за ценните метали. Така че сектора често пъти е един от най-важните фактори. Разбира се, както вече сме го споменавали при другите и както ще продължаваме да го споменаваме, менеджмент. Дали са кадърни и дали обръщат внимание на инвестициите и инвестиционния анализ, или са лъскави, които обичат да се представят на телевизията, правят лъскави брошурки и пускат
лъскави реклами, до голяма степен ще определя дали, общото състояние на фонда. Така, друга основна характеристика, свързана с перформанс, като цяло с възвръщаемостта, е общата концепция за риск. Често пъти казват, гледай го, този фонд е изкарал 10%, а ония фонд е изкарал 15%. Примерно, без да се заяждам с доверие, доверие казват, ние вадим най-голямата възвръщаемост от всички фондове, други пенсионни фондове в България. Това беше, разбира се, до миналото лято в добрите времена. Да, но доверие може би има и най-големият риск, примерно, защото имат най-голям дял от техните инвестиции са в акции, примерно български. Сега, когато пазара е 40% надолу, е възможно, не казвам, че защото няма конкретни числа пред себе си, може да се окаже, че като имат най-голям дял за акции, съответно да са съсринали 40%, а облигациите почти да не са съсринали. Т.е. да се окаже, че те са имали най-големия риск и по-настоящем те да отчитат и най-големи загуби. Не знам дали това е така, но идеята е, че когато се сравняват доходностите на фондове, никога не мога да кажеш, ние имаме 15, а те имат 10. Както правят или както правеха доверие през 2006 и 2007 година. Винаги трябва да се каже какъв е риска, каква е възвръщаемостта спрямо риска. Защото мога да се окаже, че те да са два пъти по-рискови. Примерно, другите фондове да имат само 40% в акции и 60% в облигации. А те да имат 80% акции и 20% в облигации. Аз правя типичното допускане, че облигациите са далеч по-малко рискови, отколкото акциите. Значи, риска е много важно и винаги, когато гледате за перформанс, винаги трябва да се задава въпроса, да, но спрямо какъв риск. Така, да видим какво друго имаме. Сега, разбира се, ако имате в рамките на перформанс, имате отделни специфики, ако това е фонд от облигации. Ако фонд от облигации, там вече ще има други фактори. Основният фактор, разбира се, вече ще бъде лихвения процент при облигации. Значи тук можем да добавим за облигации лихви. Лихвите са решаващи. В рамките на облигации от голямо значение, когато имате кредитен риск, макрото. Дали икономиката е расте бурно или е в рецесия. Когато икономиката е в рецесия, не малка част от корпоративните облигации започват да гърмат. Тоест, в условия на бум може да имате половин 1% просрочие на облигациите. В условия на рецесия просрочията могат да се качат десеторно до 5-10% от облигациите да изгърмат, тъй че дори да загубите главница, когато инвестирате, макрото има решаващо значение. Особено значение при облигационните е матуритета. По правило, краткосрочните са далеч по-малко рискови и дългосрочните са значително по-рискови. Някакси такава е природата на нещата. Затова тези, които имат предпочитат по-малък риск, ще избират и по-малък матуритет. Специално за closed-end funds, особено значение за доходността има дали сте го купили в условията на премия, т.е. сте надплатили или сте го взели на дисконт. Когато сте надплатили, обикновено ще има по-нисък перформанс и когато сте купили на по-ниска цена. Примерно, ако текущата цена е, текущата стойност е 150 и вие сте го купили на 170, по всяка вероятност вашия перформанс ще бъде осезаемо по-слаб. Обратно, ако сте го купили на 130, по всяка вероятност вашия перформанс ще бъде значително по-добър.
да видим имаме ли още нещо и да вземем малко почивка. Значи, изследвания, това няма да е. Добре, почивка.